Добре дошли в българско.бг, мястото, където откриваме красотата, традициите и духа на България. Хисаря – лечебни извори и богата история в сърцето на България. Хисаря или Хисар е красив български град, разположен в централна България, в северната част на историко-географската област Тракия. Известен най-вече с минералните си извори и древната си римска история, градът привлича посетители, жадуващи за CPA процедури, балнео и културен туризъм. Тук ще откриете внушителни римски крепостни стени, зелени паркове, спокойствие и множество места за отдих и лечение. В следващите редове ще проследим историята, забележителностите и традициите на Хисаря, а накрая ще намерите 10 въпроса и техните отговори, обобщаващи най-важното за града. Исторически обзор, древна епоха и римско наследство. Археологическите данни сочат, че районът на Хисаря е бил населен още от неолита, благодарение на лечебните минерални извори, които от векове са привличали хора. Истински разцвет мястото преживява през римската епоха, 1-4 век, когато селището е наречено Диоклецианопол, на името на император Диоклециан. Римляните издигат здрава крепостна стена, изграждат терми, бани и създават обществен център около минералните извори. Средновековие и османски период. След края на Римската империя Хисаря често е била обект на вражески нашествия, а през средновековието и османското владичество минералните извори са продължили да се използват предимно от местното население. Селището запазва значимостта си най-вече като място, където търговци и пътешественици отсядат, за да се възползват от лечебните води. След освобождението с възстановяването на българската държава, след 1878 година, Хисаря отново започва да се развива и модернизира. В началото на 20 век се изграждат балнеоложки центрове, хотели, вили, а градът придобива славата на предпочитан спа-курорт за българската и европейската аристокрация. Днес Хисаря е популярен модерен курорт, който съчетава здравен, балнео и културен туризъм. Забележителности и архитектура. Римска крепостна стена. Символ на Хисаря е монументалната римска стена, обграждаща централната част на града, която се смята за една от най-добре запазените римски отбранителни системи на Балканите. Състои се от високи каменни зидове и 4 порти, най-известната от които е Камилите, наречена така заради формата на двете арки, наподобяващи гърбици на камили. Римски терми и археологически находки. При разходка из градския парк ще срещнете останки от древноримски терми и бани, използвани за лечебни и релаксиращи процедури. Това свидетелства за високото ниво на градска култура и хигиена в римската епоха. В някои части на града има и археологически разкопки, които разкриват старинни мозайки, фрагменти от обществени сгради и декоративни елементи. Исторически музей, Хисаря музеят представя богата колекция от археологически находки, свързани с римския период, както и експонати от по-късни епохи, които проследяват развитието на града през вековете. Тук ще намерите интересни макети на крепостната стена, римски монети, оръдия на труда, керамика и дърхрамове и възрожденска архитектура. Освен римските руини, в Хисаря се срещат и сгради от Възраждането. Стари къщи с типична архитектура и дворове, изпълнени с цветя и декоративни елементи. В града има няколко църкви, построени през 19 век и началото на 20 век, където могат да се видят автентични иконостаси и стенописи. Минерални извори и балнеология. Богатство на минерални извори. Хисаря е известна с 22 минерални извора, различаващи се по състав, температура и лечебни свойства. Те са подходящи за лечение и профилактика на редица заболявания, свързани с опорно-двигателния апарат, храносмилателната система, бъбреците и други. Някои извори са с високо съдържание на флуор, което е полезно за зъбите и костите. Спа и балнео центрове. Днес Хисаря е модерен спа-курорт, където множество хотели и санаториуми предлагат басейни с минерална вода, лечебни вани, масажи, физиотерапия и други. Това прави града предпочитано място за здравен туризъм през цялата година. Питейни павилиони. В централната част на Хисаря има павилиони и чешми, от които свободно може да се налее минерална вода за пиене. Всеки извор има специфичен вкус и температура, а местните жители често пълнят туби и шишета с цел лечебна употреба у дома. Природа и отдих, паркове и зелени площи.
Градът е известен с големите си паркове. Истински оазис с вековни дървета, цветни лехи и алеи за разходка. Тук може да се наслаждавате на чист въздух и спокойствие. През пролета парковете се изпълват с цъфтящи дървета, а през есента багрите са особено пъстри. Разходки в околността, районът около Хисаря предоставя добри условия за леки пешеходни турове и велосипедни преходи. Любителите на природата могат да посетят близки забележителности, като Средна гора, Беклемето и дори да направят по-дълъг маршрут до Стара планина. Културни събития и традиции. През годината в Хисаря се провеждат фестивали, посветени на историята, минералната вода и местните занаяти. Организират се фолклорни събори, кулинарни и занаячийски изложения. В някои стари квартали все още могат да се видят възрожденски къщи с дървени обшивки и китни дворове. Култура на здравословния живот. Минералните извори оформят начин на живот, в който профилактиката и релаксът са на първо място. Местните съчетават лечебните води с балансирано хранене и активност сред природата. Кухня и местни специалитети. В Хисаря може да опитате традиционни български ястия, като боб в гърне, домашни сарми, пълнени чушки и гриловани меса. Минералната вода е широко достъпна и използвана за лечение. В региона се произвеждат висококачествени вина и плодови ракии. Настаняване. Хотели и спа-центрове. Танино. 3, 4 и 5 звездни хотели предлагат балнео и спа-програми. Къщи за гости. Спокойна атмосфера, домашна кухня и уют. Най-добро време за посещение. Пролет и есен. Идеални за разходки и по-малко туристи. Лято Нан. Подходящо за спа и почивка с възможност за разхлаждане в минералните басейни. Зима. Идеално за релакс в топлите минерални води. Често задавани въпроси. Защо Хисаря е известен като балнеоложки център? Има над 20 минерални извора с доказани лечебни свойства за опорно-двигателния апарат, храносмилателната система и бъбреците. Какво представлява римската крепостна стена? Построена през 3-4 век от римляните, тя е сред най-добре запазените на Балканите. Какви римски руини могат да се видят? Римски терми, бани, обществени сгради и декоративни мозайки. Кои са най-популярните спа процедури? Минерални вани, масажи, ароматерапия, физиотерапия и специализирани програми за рехабилитация. Може ли да се пълни минерална вода за вкъщи? Да, има обществени чешми с различни извори, от които местните пълнят вода ежедневно. Какви природни забележителности има наоколо? Средна гора, екопътеки и традиционни български села. Каква е подходящата екипировка? За спаи, бански и удобни дрехи. За планински разходки, спортни обувки и туристическа екипировка. Има ли фестивали и културни събития? Да, празници на минералната вода, фолклорни събори и кулинарни фестивали. Какви местни специалитети да опитаме? Боб в гърне, сарми, печено месо и розови продукти от долината на розите. Защо да изберем Хисаря за почивка? Заради лечебните извори, древноримското наследство, чистия въздух и спокойната атмосфера. Заключение, Хисаря е съчетание от древна история, минерални извори и модерен спа-туризъм. С римските руини, прекрасните паркове и лечебните води, градът предлага идеалното място за релакс и възстановяване. Независимо дали търсите културни забележителности, уелнес процедури или просто спокойствие, Хисаря ще ви посрещне с гостоприемство и вдъхновяващи изживявания. Цялата статия може да прочетете на сайта bulgarsко.bgg. Абонирайте се за още интересни статии и видеа.